А у нас германци атакуваха оградата по границата ни с Турция. Символичната акция за премахване на съоръжението приключи на около 300 метра от граничната бразда. Достъпът до новопостроената ограда беше блокиран от полицията. Нашия кореспондент Валентин Иванов разказва. Два автобуса и няколко леки коли с около 100 немски активисти стигнаха до село Голям Дервент в ранния следобед, за да продължат пеш в силно пресечена местност за своя арт-перформанс в граничната зона. Тази стена не трябва да бъде тук. Тя трябва да бъде премахната, защото пречи на бежанците и никой в Европейския съюз не я иска. Нашата акция е арт-перформанс и действията ни са символични. 300 души искаха да дойдат с нас от Германия, но се наложи да откажем на повечето. Тук сме 100 активисти. Опитите на протестиращите да преминат полицейската линия бяха осуетени без употреба на сила. След преговори, в които се включи и директорът на Главна дирекция гранична полиция Захарин Панов, бе постигната договорка няколкоминутната символична акция да се проведе в подстъпите към новопостроената ограда. Символичният протест на немските младежи срещу издигането на огради по границите се проведе във връзка с 25-та годишнина от падането на Берлинската стена. Групата вероятно ще продължи своето пътуване към Гърция. За новините на Нова, Валентин Иванов.